Добър вечер и здравейте! Това е История БГ. Моето име е Андрей Захарев. Бронзовата епоха, период от историята на човечеството, през който се осъществяват ключови, можем да кажем, преломни промени. Тази вечер в История БГ ще говорим за бронзовата епоха под днешните български земи и за една нова Европа. Това, което се случва в Европа през бронзовата епоха, надвишава постиженията на който и да е предишен период, и засенчва технологичното и социалното развитие на следващата желязна епоха, която е прелюдия към постиженията на греко-римския свят. Европейската бронзова епоха е последният изцяло праисторически период, който има решаващо значение за това днес старият континент да е това, което е. През бронзовата епоха Европа е обилно населена. Не знаем колко точно е наброявало населението, не знаем и имената на тогавашните хора, с изключение на няколко от Егейския свят, където в извори, написани на линеар Б, са съхранени лични имена и занятия. Но от изображения и от находки е видно, че хората от бронзовата епоха са изглеждали като нас, занимавали са се с нещата, с които и ние, и без всякакво съмнение са мислили и чувствали като нас. И на тях са присъщи подобни на нашите емоции, рационално мислене, планиране, както и много ирационални прояви, които винаги са сложни за обяснение. В сравнение с всички предходни периоди, това е времето на най-бурно развитие и промяна, особено в по-късните фази. Тогава контактите между различните части на Европа стават обичайни, така че главните иновации от една област биват възприети и приложени в друга почти веднага. Това е особено валидно за технологичните нововъведения, но също и за някои аспекти на духовния живот. Както винаги, с дълбоко уважение и с благодарност приветствам с добре дошли в студиото на История БГ нашите гости. Започвам с доцент Стефан Александров. Здравейте, господин доцент, който представлява Националния археологически институт с музей към Българската академия на науките. Доцент Христо Попов. Здравейте. Добър вечер. Директор на същия този Национален археологически институт с музей към БАН. Добър вечер и на Мартин Христов казвам. Здравейте. Здравейте. Който е от Националния исторически музей. Днес имаме и публика. С радост споделям и това с вас, аудиторията, телевизионната аудитория на История БГ. Публиката ни се състои от ученици от 51-во средно училище Елисавета Багряна в София. Здравейте, благодаря ви, че сте тук, на вас и на вашите ръководители. 9 и 11 клас, нали така? Да, благодаря ви. Ако не успеете да ни гледате в ефира на Българската национална телевизия, това не се уморяваме всеки път да го повтаряме, за да сме ви от полза именно с това напомняне, вие можете да проследите нашите предавания в социалната мрежа Facebook, адресът е едноименен, История БГ, или да ни слушате в Spotify, или да слушате нашия подкаст, който е интегрална част от SoundCloud канала на Българската национална телевизия. И така, ще започнем с една дискусия тук, която ще отвори разговора ни, но преди това мисля, че си заслужава да покажа, че получихме един дар тази вечер, любезно предоставен от господин директора на Националния археологически институт с музей. Да, това е анонс за нещо, което предстои през следващата година. Да. Вижда се на снимката, надявам се, златното съкровище от Вълчетрон, най-голямото златно съкровище от бронзовата епоха в Европа или отново от най-големите, което се съхранява в нашия музей. До година става точно 100 години от неговото откриване. Така че това е наистина едно феноменално съкровище. Няма какво да говорим. Мисля, че всички са наясно. Мисля, че днес ще имаме възможност и за него да поговорим, за технологиите, свързани чудесно. С него. Чудесно. Започваме с това, което и аз, подготвяйки се за предаването, разбира се, аз не съм специалист по никакъв начин в тази област, но се помъчих или постарах да попрочета, ми направи впечатление, че около периодизацията има като че ли някои несъгласия в средите на учените. Или пък, друго важно нещо, всъщност, не навсякъде в Европа, ако говорим в европейски мащаб, може да се постави началото на бронзовата епоха по едно и също време. Нали така? Може би от вас, доцент Леса. Да, благодаря. В общи линии българските земи географски сме поставени между два големи културни кръга от бронзовата епоха, централноевропейски, западноевропейски и егейско-анатолийски. В тези две школи, ако мога така да ги нареча също, на проучване на бронзовата епоха, има две отделни разбирания за това какво е бронз. Дали бронза, както централноевропейската хронология твърди, или учените, представлява смес на 90% в класическия случай на мед и 10% калай, или
на смес между бронз, между мед и арсен, да речем, или някакъв друг метал, като и в двата случая се цели подобряване на качеството на метала. Това е основната разлика и оттам тръгват и хронологическите разлики, тъй като арсениковия мед или бронз, кой както иска да го разбира, се появява значително по-рано от калайния бронз, но тук доцент Попов е доста по... Заповядайте, доцент Попов. Да. Около 1000 години е разликата. Разликата може би около 1000 години, но наистина, дори ако говорим за средата на 4-то хилядолетие, да, както са да. Последните така, няколко десетилетия, увеличиха се доста датите от нови обекти, които се прочват, абсолютни дати, технологиите напредват. Така че мисля, че доста са напреднали спрямо това, което видяхме като заставка и нали, написано от Антони Хардинг преди известно време, са се променили нещата. Действително, както каза и доцент Александров, в Западноевропейската или Централноевропейската школа продължава да така се налага твърдението, че класическия бронз в неговия вид от състав, сплав от мед и калай се появява някъде около средата на 3-то хилядолетие и от тогава трябва да броим да. Началото на бронзовата епоха. Ако се така обърнем към другата интерпретация, то тогава най-малкото в края на 4-то хилядолетие трябва да мислим за нещо подобно. Действително, до голяма степен бронзова епоха е технически термин, трябва да сме наясно с това, тъй като, може би, в средата на 4-то хилядолетие, третата четвърт, дали в класическия си вид бронз или в арсеновия вид, той едва ли е съществувал. Това е въпрос на технология, която се налага не веднага, постепенно и се разпространява на много голямо разстояние с течение на вековете. Друг е въпросът, че съставките, от които тази сплав се състои, правят един или друг регион зависим спрямо необходимостта да си ги доставят. Ако нашите земи са богати на мед и всъщност България, трябва да не забравяме днешните български земи, територията на източна Сърбия, това на практика е люлката на европейската металургия. Дори някои от стрелките, които ги видяхме на заставката, че металургията като дифузия, като разпространение идва от Централна Европа, точно наобратно са стрелките. От Югоизточна Европа, където всъщност технологията на обработката на мед, а малко по-късно и на злато, всички сме чували за Варненския халколитен некропол, не случайно мед и злато са близко във времето като технология и като време на откриване. На практика температурата на топение на двата метала и съответно технологията на обработка са сравнително близки. Повечето от нашите находища тук, тези части на Балканите са полиметални, са в чист вид, така че там където има едното, много често го има и другото. Но откриването на бронзовата сплав с нейните далеч по-високи технологични качества, необходимостта да си доставяте калай, съответно или арсен като примес, ви прави зависими от това да си от дестинациите, откъдето може да го направите. А калаят е далеч по-рядко откриван в природата в сравнение с медта. Нали, ако го знаем за Западна Европа, Британски острови, Иберийски полуостров, така другите посоки, в които се търси, са Казахстан, Средна Азия, Афганистан. Да. Има опити през последните 10-15 години да се открие калай на Балканите, така на територията на днешна Сърбия. Нали, спорен въпрос, ако доколко са успешни на този етап или не. Но така или иначе науката се развива и така поставените въпроси продължават да си търсят отговорите. Науката изглежда доста бързо се развива. Сега и към вас ще се обърна, господин Христов. Въпросът е само да взема повод от казаното от доцент Попов за това, че ако на едни места има по-големи залежи, други хора трябва да си ги доставят. И това ни отвежда и към въпроса за колесния транспорт или колелото точно през бронзовата епоха и тези други характеристики. Може би вие, ако искате да вземете. Да, бих допълнил преди това само доцент Попов. От гледна точка на суровините, които са добивани, през последните години, като че ли от Югозападна България започва да излизат едни природни образци с естествено съдържание на арсен, което е почти 2%. Така че откриването на бронза, дали е било абсолютно целенасочено или случайно, попадайки на такива руди, ние все още не можем да го преценим, но все пак трябва да се внимава при едни евентуални анализи на бронзовите предмети за това процентно съдържание. Да. До 2%, под 2%, кое е естествено и кое е изкуствено нагирано. И кое е примес, което е от изкуствена характер, човешки характер. В последните години има ли така съществени в това отношение археологически разкрития по нашите земи именно?
които хвърлят светлина върху тези... Разкрития много. Да, да. Не, именно когато става дума за тази разлика, примерно, да кажем и как се изследва тези... Аз първо бих искал да... Ние някак си тръгнахме с бронза, чисто философски погледнато, бронзовата епоха е епохата, в която човек взима две неща в природата, които до този момент са съществували отделно и създава нещо ново, което го няма в природата. Защото до тогава човек е използвал ресурсите такива, каквито са. Дали ще бъде злато, дали ще бъде мед, кост, камък и така нататък. Тук вече има обработка, която... Тоест, това е първата огромна крачка на човечеството напред, след това, което Гордън Чайлд нарича неолитна революция, производящата икономика. Така че, може би, от тук трябваше да тръгнем, а иначе откритията за мен две са откритията последните, може би, този век, нека да се израза така. Да. И двете са в Тракия, и двамата проучватели на тези обекти са тук, Дъбене с господин Христов и АДТП с господин Попов. Ами, наистина, разкажете за тях. Мисля, че публиката... Дъбене като хронология е по-рано. Да. Нали, от края на трето хилядолетие и началото на второ хилядолетие преди Христа. Тоест, ако пак говорим за различни периоди в бронзовата епоха, така, спрямо нашите разбирани за периодизация, това са края на ранната бронзова епоха и началото на средната бронзова епоха по нашите земи. Да. По нашата хронология. По нашите земи, но наистина, как да кажа, откритието в Дъбене, Мартин е не колегата Христов, е човек, да, да, който трябва да каже повече, но аз държа да го изпреваря, казвайки, че откритието е наистина много голямо от гледна точка на технология, от гледна точка на дестинации, до които стигат определени суровини. От гледна точка на развитие на този етап никой не очакваше да бъдат открити изделия от подобен характер, с подобно финно качество на изработка от този период. Но очевидно това е един от центровете, в които се произвежда, а къде достига тази суровина, тези крайни продукти, е една друга тема и тя е свързана така непреривно, е свързана наистина много тясно с неразривно с въпроса за транспорта. Въпроса за търговията на дълги разстояния, който безспорно като голяма тема се появява именно през бронзовата епоха, не само с колесния транспорт, големия караванен път, нали, за който така един турски автор беше колегата, който пръв го наложи като термин, който много бързо се възприе, за една такава основна ос, по която стоките, товарите се движат от Предна Азия, цяла Анатолия, през Югоизточна Европа, дори до Централна. И някои от опорните точки на това трасе са именно на територията на днешните български земи. Но Дъбене беше абсолютна сензация при 20 години станаха ли? Почти. Горе-долу. Почти. Да. Да, допълнете и вие, моля, господин Христов, за тези особеното археологически ключния. Да, особеното в случая е откриването на тези миниатюрни предмети, които поне до тогава, имам предвид 2004, 2005, 2006 година, бяха смятани за характерни за територията на Мала Азия. Троя. Да. Троя. Еския пар и ред други обекти. Факта обаче, че те бяха открити на територията на днешна Тракия. Отворено става въпроса в цялата тази история е откъде проистича метала, от който те са направени. Във всеки случай, поне на базата на анализите, които ние до момента имаме, не можем да твърдим, че те са направени от метал, който да произхожда от района на Средна гора. Тъй като повечето от златните предмети, над 96% от златните предмети, да не кажа и повече, са направени от метал, който съдържа минимално количество сребро или мед в себе си. Всъщност златото съдържа сребро и мед. Докато средногорското злато, поне това показват геоложките проучвания през 60-те, 70-те и по-късни години, то е по-различно, то е с повече сребро. Така че този въпрос ще стои отворен. Отворен ще остане въпроса апропо и за това къде са произведени тия предмети, поради проста причина, че ние виждаме само готовия продукт. Крайния продукт. Крайния продукт. Да. Ние нямаме инструментариума, нямаме съответно и произхода на метала. Да, така че беше друг пък, нали, акцент, свързан точно с производството и там, където се добива и където се произвежда метала. Абсолютна изненада беше преди 17-18 години бяха първите открития, но в последствие разбрах, ние самите в началото не се очудихме, че датите са толкова ранни. Средата на второ хилядолетие преди Христа, нали, само да кажа доколко това променя тогавашния поглед
за металургията и за рударството, и за металургията на златото, до 2005-2006 година, като така основен постулат в този тип археология, се считаше, че злато, сребро започват да се добиват от коренни находища, а не от промиване алувиални находища. Някъде по времето на класическата, края на архаичната или на началото на класическата епоха. И тук примерите с Тасо, с Пангей, да. Разбиране се с Лаврион в района на Атина. Това откритие тогава промени дата с 1000 години. Два обекта се появиха почти едновременно през 2005 година. Един обект на територията на Южна Грузия, проучван от от грузинско-немски екип, където датата още по-ранна, края на четвърто, началото на трето хилядолетие, но отново бронзова епоха. Ранна при това. Което се доказаха проучванията, че е добивано от рудник, от корено находище, не е промивано по реката. А ДТП беше същото до днешния Крумовград, където имаме и резултатите от самия добив, имаме и кълъпи, в които е отливено в малко количество добиваното злато. И така това ни накара се замислим за модели, производствени и икономически. Благодаря ви, господа. Да преминем сега нататък към един друг дял от разговора, чувайки най-напред фрагмент от съчинение на Мария Гимбута, смятана за един така от класическите изследвачи, допринеси много за разработването на теорията за произхода на индоевропейците. Местните култури в Южна Европа се формират след големите експанзии от втората половина на третото хилядолетие преди Христа. На носителите на курганната култура, наречена така заради погребенията под могили, кургани на руски. Напоследък тази култура е по-известна като ямна, защото мъртвите са полагани в ями под могилите. Тези нови хора са стигнали Балканите и Егейско море не по-късно от 2300-2200 години преди Христа. Няма друго обяснение за огромните промени в стопанството и духовния живот от нашествието на нови хора, които са отговорни за разпадането на културите на Стара Европа. На носителите на курганната традиция се дължат възходът на местната металургия в комбинация с удомашнени коне, колесен транспорт и нова социална структура. Старите европейски култури са разклатени и повечето по-рано или по-късно биват асимилирани от курганната и ямната, макар някои да продължават да съществуват на изолирани места през цялата ранна бронзова епоха. Има археологически доказателства, че между двете култури е имало жесток сблъсък. Кой е естествено да надделее? Разбира се, този, който има коне, оръжие и е по-мобилен. Социалната структура на носителите на курганната ямна култура е патриархална, патрилинейна и се отличава с войнственост. Боговете на тези хора са войни. Трите им главни божества са богът на слънцето, богът на подземния свят и богът гърмовежец. Женските божества са просто невести, съпруги или девици, без никаква власт и лишени от креативност. Така, наистина тук отново чухме за колесния транспорт, за удобъчняването на коня. Доцент Александров, това безспорно са епохални. Да, така е. Събития в живота на човечеството. Това, което видяхме преди малко, всъщност е една от теориите за произхода на индоевропейците, лансирана основно от Мария Гимбутас, но не само. Да. И свързана с миграция на тези племена, които тя нарече курганни или известни като ямна култура. Имат и други имена. Всъщност тази теория не е единствената. Точно. В никакъв случай, но ако трябва да се върнем на колесния транспорт, всъщност истината е такава. Действително в Плачидол, това е едно село до Тобрич сега, проучване на нашия колега, покоен вече, за съжаление, Иван Панайотов, показаха една цяла каруца с колесен транспорт, с колела, с която каруца е била затворена гробната яма на една жена, между другото. Че това с жените не издържа много. Не. Но това са, разбира се, по данни, което от 80-те години на миналия век. Това, което е интересно, вече новите проучвания, които се извършват в момента с новите средства, изотопни анализи, ДНК анализи, антропологически анализи, показват, че първите конници по българските земи се появяват около 2900 години преди Христа. Това са по ЕМС дати или радиокарбонни дати. И един наш колега Мартин Траутман, заедно с него написахме една статия, основно той, разбира се, работи. Той извежда 7 признака по костите, които
мога да ви покажа, че този човек е яздил дълго време кон и всъщност първите такива доказани конници наистина по българските земи се свързват точно с тази култура, сямната култура. Но доколко тази култура или това население е предизвикало процеса на индоевропеизация, вече е друг въпрос, малко по-сложен. Защото да, щях да мина именно към този въпрос за демографските характеристики тогава и за инвазията. Заповядайте, вие сте доцент Попов. Аз по-скоро да допълня към това, което доцент Александров вече започна така, като анонс да казва за инфилтрацията от север. Нали? Аз по-скоро бих казал, че трябва да тръгнем да върнем колелото на, така, на събитията малко по-рано, от края на пето началото на четвърто хилядолетие преди Христа, защото въпросът е какво прави възможно тази инвазия, тъй като много променена е картината спрямо времето на каменно-медната епоха, когато имаме в днешните български земи, в Южна Румъния, една на практика несъстояла се, за съжаление, праисторическа цивилизация. Тръгва много силно, така с сериозни технологични стопански постижения, с много силно демографско присъствие на тогавашното население, много гъсто населени райони на територията на прилични части на Балканския полуостров. Но, за съжаление, заради един климатичен колапс, покойната Хенриета Тодорова, първата, която формулира този проблем на времето, промяна постепенно на климата, засушаване, застудяване. В един момент това довежда до стопански проблеми, оттам до демографски проблеми, конфликти и полека-лека на обезледяване на района. Така че имаме един вакуум, който се е получил в... Извинете, но има даже археологически хиатус там или как се... Точно. Да. Той не случайно го наричаме преходен период. Не спори се колко дълъг е този преходен период, от кога точно до кога е, но мисля, че през последните няколко години вече така няма съмнение, че той се, за съжаление, се е случил. И всъщност имаме не само еволюция и прогрес в историята, за съжаление имаме и регрес, какъвто е конкретния случай. И това, което се така имаме като дадености на едно континентално развитие в Егейския басейн, Анатолия, то в един по-късен етап, когато, за съжаление, нали, през пето хилядолетие това, което го има тук, но за съжаление не се случва като еволюционен модел, след това се случва, да речем, в Египет, в Месопотамия, ако през четвърто хилядолетие. В днешните български земи има един много продължителен период, в който населението е силно така оредяло, намаляло. Стопански няма от какво да се издържа заради невъзможността при променените природни условия достатъчно хора да се изхранват. Няма това обилие и охолност на живота през калкулита. И не само от север. На практика имаме инфилтрация на население, се предполага, от Централна Европа, от Егейския басейн. В този, как да кажа, вакуум, който се е получил в тези части на Балканите, лека по лека започват процесите да се възстановяват, да се случват отново. Но през това време, за съжаление, в Егейския басейн, в Мала Азия, нали, по островите, на Крит, в Гърция, са отишли много далече нещата в развитието. Ние трябва да догонваме. Все още не сме сигурни доколко точно тези климатични промени не са предизвикали и това раздвижване на населението от Северното Причерноморие насам. Да. Така че това може би да е една от причините, поради която те са мигрират. Са търсили по-южни дестинации, ако можем да нека малко още към профила на така наречената ямен, елен беше на ръски, или ямна култура. Ямна култура, курганна. Трупополагането, разбира се, е ключово там. Но и това има едни представи за едни много воинствени, безмилостни люде, които, разбира се, това в по-популярната литература, които... Как да ви кажа, да. Тя го бари Гимбутас, аз не съм имал щастието лично да се видя с нея, но съм изчел всички неща. Тя си беше така настроена, така мислеше, че хората вървят с брадвите и се колят. Но всъщност това, което данните показват, е, че това население, което действително мигрира тук, защото ДНК анализите показват, че има това, което на английски се нарича степ ансестри, т.е. някаква връзка с степно ДНК от северно-черноморските степи. Антропологическите данни показват, че те са били мъже изключително високи за тогава, пък и за сегашно време, 1,90 м високи, има до 2 метра високи хора. А местното, да го кажем така, население, халколитно, да, някъде средната височина е между 1,60 м и 1,70 м. Но пък от друга страна,
тези хора заселват, както и доцент Попов каза, не обитаеми региони и може би, като да речем Добруджа, да, вътрешността на Добруджа, може би не е било чак толкова апокалиптична картината, ако мога така да си зададе, по-скоро едно съвместно съществуване, тези представители на тази така наречена явна култура действително са били основно скотовъди. Те, както се вижда и от Плачи дол, и от новите данни са яздили коне, имали са колесен транспорт, но според, поне според мен, не са играли чак такава основна роля за индоевропеизацията на целия европейски континент. И сега... В крайна сметка, да, ние виждаме резултата от това нещо в техните погребални практики. Традицията на погребане е явна култура, но те пък гробните дарове са типични за местното население. Повечето случаи, в повечето случаи, да. И тук ми се струва, че идва наистина с така един добър момент да бъдат намесени онези люди, за които са много интересни на аудиторията на със сигурност, които наричаме траки или са наричани, може би, сами себе си. Са ендоним ли е или са им дали гърците, не знам. Но да, къде са те тук? Дано не ме лъжи памета, и тук сме правили предаване постоянно това в История БГ, че етногенезиса на траките, сега според може би най-съвременните проучвания, би трябвало да е именно резултат от смес на автохтонно население или контакт на автохтонно с индоевропейски нашественици. Не знам. Може би не съм прав. Със сигурност можем да говорим през този период, трето хилядолетие, второ хилядолетие, за поне 2-3 вълни на постепенно така осядане, нали, инфилтриране на ново население. Едната, която преди малко коментирахме с степните народи, които от север, нали, пристигат, и не само, нали, наистина има и от Мала Азия и от Централна Европа население, което вероятно осяда тук постепенно. В този ред на мисли, ако мога да допълня доцент Попов, да, имаме ДНК анализ от един гроб от ранът, женски гроб също, от района Медникарово, един некропол могилен, и всъщност ДНК-то показа анатолийска връзка точно тази жена, а на съседния гроб показа степна връзка. Така че наистина се по-скоро имаме постепенно смесване на това население тук. Разбира се, ако отидем към по-късните периоди на бронзовата епоха, вече през второ хилядолетие преди Христа, нали, и нашата аудитория със сигурност са чували, чели за Крит, вулкана Тера, Санторини, избухването. И имаме там със сигурност демографски промени и процеси свързани. Още се спори късната бронзова епоха, 15 век ли започва, 16 век ли започва. Вулкана избухва някъде последна четвърт на 17 век преди Христа. И въпреки, че тук там се пише, че всъщност не е бил причина за така големия катаклизъм, нищо подобно. На практика, когато вие имате десетилетия наред унищожено стопанство, невъзможност да произвеждате реколта, лека по лека това население само ще се премести някъде или, да речем, някой друг ще поема контрола на тези земи. Но края на хилядолетието е така не по-малко интересен. Дали е Троянската война, но така последни изследвания показват, че за пореден път имаме климатични промени и застудяване. И така наречените легенди за, нали, за така, дорийците, които идват от север, които дали от северо-запад, дали от северо-исток, нали, различни са теориите, но практика имаме едно осядане отново от север на юг, движение на население, което лека по лека се така установява Централни Балкани, Южни Балкани. И на практика траките, така споменати с този етноним, ги срещаме за първ път при Омбир. И то е само за едно така много малка част в днешния така полуостров Галиполи, тракийски Херсонес, иначе казано, така с античната терминология. И лека по лека този етноним се разпространява върху целия полуостров, вече по времето на Херодот, няколко века по-късно, той казва, че траките са най-многобройният народ след индийците, и ако били единни, никой не можел да ги победи, но понеже те били разединени и воювали помежду си, затова така не било трудно човек да ги контролира. Но в крайна сметка траки и различните племена, с които те са познати, вече от времето на писаната история ги срещаме. Но наистина това население, така имаме един период на осядане, на формиране на нов етнически субстрат.
може би от края на второ хилядолетие, така е много изявено и началото на първо хилядолетие преди Христа, те наречените тъмни векове, но всъщност тези тъмни векове донасят едни нови процеси, пък и нова технология, появява се технологията на желязото по това време. Да, точно така. Да, господин Христов. Професор Александър Фол преди много години в една от своите монографии беше нарекал населението преди късната бронзова епоха, т.е. преди появата на етнонима траки, беше използвал термина прототраки. Така че да, това е едно, така, според мен, поне удачливо определение за хората, живели преди това, просто защото ние нямаме наистина писмени извори. Няма, действително, като няма писмени извори. Няма върху кое да се стъпи, за да кажем тези хора, били ли са траки. Говори се за пелазгийски субстрат, нали, много са, как да кажа, някои от така, развитите през 70-те, 80-те, 90-те години теории са до голяма степен са свързани, поне според мен, с желанието да е така един патриотизъм на местно ниво да бъде доразвит. При нас и в Румъния беше особено ясно изразен. С траки и даки. Да, с траки и даки. Мисля, че през последните 20-25 години така се поуталожиха нещата и приеха един и по-разумен и по-реалистичен подход към фактите са такива, каквито са, не каквито на нас ни се иска. Така че наистина не бива да се спекулира прекалено много с това, защото за 5-6 хиляди години населението няколко пъти е претърпяло коренни промени. Виждате, не само да върнем лентата от, от днешно време, за последните 1500 години. От времето на късната античност и така на народите, които са свързани с тези инвазия от 4, 5, 6 век, на хуни, сармати, да не ги изреждам всичките, включително прабългарите, включително славяните, да стигнем до османските нашествия от 13-14 век, че и по-късно. А и през 19 век колко промени има с кавказско население, изселване на българско население, съответно в Северното Причерноморие, от вече съвременни така гледна точка. Нека да си дадем сметка за 2000 години колко пъти се е сменило населението. Да. Така че не бива да бъдем прекалено, как да кажа, фокусирани върху... Да, като говорихме за ДНК, много бързо ще ви моля да отговорите, да, за да въпрос на публиката. Изследванията, съвременните, показват и силен генетично присъствие на кавказски хаплогрупа, да кажем, или разклонение на хаплогрупа кавказка. Тук има ли в сред тези ДНК изследвания кавказки, защото кавказско-натолийско? Има едни изследвания. Аз напоследък, последните години гледах едно, което е точно за хаплогрупите и говорейки за ямна култура и изобщо за тази хаплогрупа, тя е известна като R1A1 хаплогрупа, която едно изследване съвременно показва, че нашите земи тук, между 10 и 15% от населението има тази хаплогрупа, докато на север от Кавказ, в Северното Черноморие, там стига до 60-70%. Да, включително чак и в Полша имат 60-70% от населението тая група. Та това е някак си още един довод, поне от моя гледна точка, че, както и доцент Попов каза, вероятно и Мартин ще каже, че нещата малко се променят от, да речем, средата на миналия век, когато аз бях млад и учех тези неща, които... Нали, да, за да вършете, моля, за да дадем въпрос на смисъл, възможност на младите новите хора. Новите възможности, с които тръгнахме разговори, изотопни анализи, ДНК анализи, дават шанса някои теории, като тази на Мария Гимбутас, да бъдат не отхвърлени, не го казвам това в никакъв случай, преосмислени, прецизирани и видяни отново и изложени отново, така че това чака бъдещото поколение, може би, тези ученици, които не изгледат. Също сега съм да им дадем думата, защото мислях, че вие ще сте. Заповядайте, ако някой е приготвил въпрос или сега му хрумна в течение на разговора. Заповядайте. Моля да се представите. Да, добър вечер. Аз не съм от младите, от по-старите съм. Имам следния въпрос. Понеже на мен често ми задават въпроси петокласници, понеже тая материя в пети клас се учи в момента, да, колкото и странно да ви прозвучи. Малката ми дъщеря е шести клас, така че го е доста ясно. Да, въпросът ми е следния. Когато идват тези нашественици, говорим за въпросната ямна култура, местното население са, ако съм разбрал правилно, са този регресивен път, който са поели наследниците на варненската култура, която ние изучаваме. Ако мога да отговоря... Говорим за упадък, така ли да разбирам? Реално погледнато, варненския некропол, за който доцент Попов говореше като абсолютна датировка, изчезва някъде около 4300 години преди Христа. Около, може би малко по-късно, но там някъде. 4300 години преди Христа.
Тези хора, за които ние говорим, известни като явна култура, се появяват по нашите земи около 3100 години преди Христа или малко по-късно. Тоест има разлика от 1200 години между едното и другото. Не са малко като години този период. Освен това, трябва да се отбележи, че реално ние могилни гробове по нашите земи, тук в Северните Балкани, имаме преди да се появи това население. И това население, ако говорим в цифри, в момента има проучени някъде около, да речем, около 400 гробни комплекса, които не са свързани специално с населението, което е дошло, а в някакъв смисъл са свързани с техните наследници. Тоест тази масова опустошителна миграция, за която Мария Гимбутас и професор Хенрета Тодорова пишеха на времето, може би не е била точно такава. Тук е имало живот по това време. И аз пак, може би, с риск да се повторя, те са заселвали територии, региони, които не са били заселени. Няма данни за... Но са били доста обезлюдени по това време, ако трябва да ни допълна това, което доцент Александров казва. Наистина, днешна Североизточна България, днешна Югоизточна България, по времето на Халкулита са едни от най-гъсто населените територии. Но гледна точка на селищни могили обекти, особено през последните години, десетки са новите обекти, които се появяват от тези периоди. Тази гъстота на обитаването, този интензитет, определено 1000 години по-късно ние не ги откриваме. Тоест, наистина, и да има оцеляло население, то не е по никакъв начин някакви наследници на носителите на варненската култура. Може би, да. Това е наистина абсолютен регрес по отношение на процесите, които се случвали 1000 години преди това. Извинете. Благодаря, заповядайте. Само искахте да добълните. Да, много е възможно това население да от Халкулита, което изчезва в края на 5000-летие, при тези климатични промени да е променило и своя селищен модел. В смисъл такъв да бъде в по-високи части или просто по някакъв начин да е... Търсейки начин да оцелее. Факт е обаче, че в големите селищни могили, като Дядово, Юнаците, Караново, има едни пластове, които са наречени хиатоси и те са точно между най-горните халколитни пластове и под най-ранните раннобронзови пластове. Те маркират точно този период в, условно да го наречем, първата половина на 4000-летие преди Христа или тъй наречения преходен период. Да. Благодаря ви, задайте, моля си. Да. Моля ви, а откъде идва названието на Халкулита? Тоест, какво представлява? Халкос, нали, мед, нали, тук е господин Захариев със сигурност, като възпитаник на Литовската гимназия. Нали, ако бъркаме, Литос е камък. Точно заради медта, първият работен метал в историята на човека, като най-лесна за обработка, каменно-медна епоха, защото и камъка и мета са двете основни суровини. Та оттам халколитна, ако използваме гръцката терминология, или каменно-медна, ако си го преведем на български епоха. Това е, така казано, съвсем по-тичко. Да. И бронзовата епоха е наречена заради и бронзовата метала, е заради метала. Но като основната суровина... Време, повече си говорим за злато, за бронзовата епоха. Пак е метал. Така. Добре, има ли още въпроси или да преминем нататък, защото имаме едно... Да, заповядайте, не ви видях. Слушаме. Казвам се Петър Цвятков. Въпросът ми е, мислите ли, че някои от събитията, описани в Библията, са се случили по земите около Черно море в периода на бронзовата епоха? Може би доцент Александров прияща на месец. Имате предвид потопа, вероятно. Ами, да. Природни катаклизми. В общи линии проучванията по Черноморското крайбрежие нашето и не само нашето показват, че има действително едно покачване на нивото, на морското ниво, което е с може би порядъка на 7-8 до 10 метра, но това в зависимост от района, разбира се, но това покачване, поне проучванията, които имаме до момента на нашите колеги, не показва рязко покачване в смисъл на наводнение, по-скоро постепенно повдигане и това е вероятно кореспондира с идеята на професор Тодорова, която не беше само нейна, за едно затопляне и засушаване, което води до разтопяване на ледните шапки, съответно до вдигане на нивото на океана, оттам се вдига постепенно нивото на Черно море и съответно Северното Черноморие пък се заблатяват пасищата, където тези хора, за които трябва говорим, да са гледали своите животни и поради тази причина, според професор Тодорова, те са тръгнали да търсят нови земи. Но факт е, че някои от праисторическите селища по днешното Черноморско крайбрежие
българско, примерно в района на Ропотамо, Созополския залив, Созополското пристанище, се намират от времето на бронзовата епоха и от времето на халколита и на неолита се намират под вода. Тоест, определено има няколко метра разлика в, така, в морското равнище спрямо тогава, но наблюденията си, че по-скоро това е станало постепенно, а не рязко под формата на катаклизъм. Да. Може би относително по-рязко е станало отварянето на протоците между Черно море и Средиземно море, което става значителен период по-рано. Ами той там е дало възможност да бягат. Да, но тогава наистина е било катаклизъм за тях, макар и в малко вероятно в малко по-кратък период. Става въпрос за периода на мезолита. Това е 10-8 хилядолетие преди Христа, 7. Тогава Черно море се свързва с Средиземно море и може да се допусне, че този катаклизъм е в по-голям мащаб, но дали Библията визира него? Това няма благодаря ви за въпроса. Между другото, само да кажа, защото трябва да минем нататък. Тук правихме едно цяло предаване за този възможен потоп и за пробиването на бента, да го откажем, на проливите от страна на Средиземно море към Черно. Но да видим още едно наше интересно видео, което се занимава с връзката между език, смяната на един език, която може да настъпи при такива нашествия или нахлувания на нови народи, на земи, населени с други народи или вече изчезнали оттам, и само идентификацията. Тази тематика е от първостепенно значение, която става дума, разбира се, и за бронзовата епоха, и за процесите, протекли в този период. Няма как да разберем ранното разпространение на прото-индоевропейските диалекти, ако директно свързваме даден език с определен тип археологически находки. Материалната култура рядко има пряка връзка с езика. Същностната причина за разпространението на даден език е преди всичко психологическа. Първоначалното разпространение на индоевропейския праезик се корени в дълбоката културна промяна и свързаната с нея нова групова самоидентификация. Замяната на един език с друг винаги е съпроводена с промяна в самовъзприемането, с преструктуриране на културните маркери, в рамките на които се самоопределя и възпроизвежда дадена общност. Това се оглежда, например, в промяната на социалната структура. Прото-индоевропейския език е съществувала съставна дума за означаване на селищния вожд, личност, която е имала определена власт в общността. Дума с друг корен, рег, се е отнасяла до друг влиятелен общественик, по-скоро виш жрец, отколкото човек, натоварен с политическа власт. От този корен по-късно са образувани думите за крал, рекс, в италийските и келтските езици. Той заляга като рач в староиндийските езици. Същият корен е в основата на думата регулатор, която първоначално е означавала някой, който прави нещата правилно. Говорещите протоиндоевропейски са създали институциите на властта и социалната йерархия. Институции на властта и социалната йерархия, с тези думи завърши видеото. Социалната организация, социално-политическата организация на това население. Може би от вас сега, господин Христов. Това е много сложен въпрос. Със сигурност можем да говорим за институция и власт поне от късната бронзова епоха, защото, както знаем от Илиадата на Омир, царят Резус, който участва на страната на Троя, със своите великолепни коне, да. Точно така, златни доспехи, както ги описва той, той е наречен цар. Какво е било преди това, ние не знаем, но по всяка вероятност на базата на ред етнографски или исторически паралели в западната литература се е наложил един такъв термин, който се нарича чифдъм. Да. Точно така, точно. Би могло това да бъде приложено и за територията на днешните български земи. Отворен, разбира се, ще остане въпроса доколко можем да пренесем нещо, което ние познаваме по исторически или етнографски данни, директно върху едни безписмени общества. Mm-hmm. Може би поради тая причина някои от следователите на чифдъма предлагат и едно такова разделение в самия термин. Чифдъм, който визира праисторически общества от Европа, и чифдъм, който визира архаични общества, които са познати и по писмени извори. Ясно, да, да. В крайна сметка, чифдъма, доколкото най-общо може да бъде охарактеризиран, дано не бъркам, доцент Александров предполагам, че ще допълни. Това е
една форма на организация на обществото, която е преди държавата. Между племето и държавата. Между племето и държавата. Всъщност, понеже имаме доста млади хора ученици, тази теория е предложена от Робърт Карнейро въз основа на изследване на американските индиански племена. И за това чифта. Да, да, и той ги нарича Paramount Leader или Paramount Вожд. Но в общи линии това е едно обяснение, като ако искате да се върнем пак на могилите, защото оттам тръгнахме някакси разговора, един от признаците, че обществото има социална структура и съответно някой, който ръководи по някакъв начин това общество, е теоретично погледнато изграждането на гробните съоръжения. Например, не знам дали сте някой се опитвал от вас, но трудно може да се направи една надгробна могила с височина, да речем, в Плачидол, тази, за която говорихме, е била висока 7 метра, с диаметър около 60 метра. Това изисква огромен труд. И този труд трябва да бъде организиран от някого, който да казва, вие ще правите това, вие това, вие това, вие това, вие това. И това е един косвен пример за това, което Мартин казва, а именно предполагаемото и най-вероятно действително наличието на такава структура и на такава личност в обществото, основно от второ хилядолетие, но не само и от трето хилядолетие преди Христа по нашите земи. И това, което стои на масата всъщност, без значение каква е датировката, но някъде около второ хилядолетие, то не е притежание на случайен човек. Освен, че не е притежание на случайен човек, нали, може би не е притежание на едно поколение. Да. Защото така от последните изследвания, които преди няколко години археометрични бяха направени на Вълчетрънско съкровище, към днешна дата можем да твърдим, че металът, златото от него идва от най-малко от три различни находища, то от три различни места, което много може да означава и различни работилници, и различни суровинни източници. Ако щете, може да означава различни поколения, защото колко време се натрупва едно царско съкровище и колко поколения го създават, нали, го натрупват. Така че може да се интерпретира доста в тази посока. Още повече предметите са групирани много интересно. Примерно трите чаши малките са от едно място, дисковите са от друго, тройният съд е от трето, който може да означава и за различна хронология на трупване през годините, но и за различни места, които този човек или хората, свързани с организацията, на която той стои начело, контролират и по някакъв начин получават като средства, като така приход от там. Със сигурност в днешните български земи по време на късната бронзова епоха ситуацията е доста по-различна спрямо, да речем, великите, големите държави на Средиземноморието, като Египет, като, да речем, Сирия, Вавилон, в Предна Азия или хетската държава, Митани. Разбира се, да стигнем и до по-близки географски широчини, до нашите с Крит, Минойския и с Микенските държави и Троя. Нямаме така толкова изявена централизирана държавна структура и структура на държавен контрол, защото ако си така отидем към линеар Б, какво представляват табличките на линеар Б? Те са изключително скучни, нали, но много полезни, защото това са буквално едни складови списъци, които ви описват в един склад, нали, какво имате, колко жито, колко вино, колко зехтин и така нататък. Какво се складира, но това са суровините, които контролират царското стопанство, царската така царя и неговото стопанство. И всъщност този контрол му дава властта, с която оттам насетне продължава да, така, с нея да разполага и да управлява това, което има като подопечна територия при нас. По-скоро можем да говорим за някакви междинни така ситуации между крайната централизирана държава, вида, в който я виждаме по време на траките, описани ни от Тукидид и от Херодот по време на класическата епоха. Но имаме едни общности, които, както каза и доцент Александров, очевидно имат изградена иерархия. Те не са толкова големи като демографския потенциал за по-малка територия. Обитават, но имаме включително и податки за професионална специализация. Например, започнахме с АДТП. Това е малка общност, която така експлоатирала в рамките на 200-250 години едно не толкова голямо златно находище, но важно златно находище. Те са се издържали от това, но като си дадем сметка, че тези хора трябва да работят от ранна пролет до късна есен, когато сезона го позволява, защото работят на открито. Да. Миньорите ще ме разберат за какво говоря. В същото време
някой трябва за тях да отглежда стока, добитък, жито и да ги изхранва. И трябва организация за това. Говорейки за иерархичната организация, знае се, че по-късно тракийско общество е силно аристократично. Но да поговорим сега тук за религиозно-култовия и духовния живот, ще ви помоля синтезирано, доцент Александров, с оглед на напредването на времето. Ами, да, на тези хора, напреднахме. Само да добавя, защото да. Тук прескочихме тези гробни структури, които Мартин проучва от края на ранната бронзова епоха. Имаме изключителни гробни находки от средната бронзова епоха, могилни или плоски гробове, както ги наричаме ние. Тоест, очевидно има една класа, която при всички случаи, или група, която е, както е модерно да се казва, елит, която е ръководила, но не в смисъла на държавата или на царство, както го разбираме ние днес. Да. А той самия метал добив, не само на злато, и на мед, и на, вероятно и на други метали, също изисква своята организация и съответно контрол. Знанието е, технологията е, познание, контрол, но в същото време, това, което доцент Александров каза, овчарци, изворово получено от колегата Борислав. Да, Борислав някъде мина няколко пъти находката на, така, на екраните зад нас. Ни дават към днешна дата едни находки, които показват и контакти с Крит, Западна Мала Азия, островите, но в същото време дават и един изявен елит, който очевидно присъства в структурата на това общество и в така погребалните обичаи това е категорично отразено. Да, и който елит всъщност може би в тракийския вариант на орфизма е бил именно този, който може да постигне безсмъртие. Аристокрацията. Може би. Тази материя е малко хлъзга. Правили сме да, това студио един такъв разговор и с професор Фол. Но сега ми се иска вече да преминем, освен ако не искате да добавите нещо, но наистина много кратко за религиозния живот, религиозно-култове, но буквално за една минута ще помоля и да минем към обобщителните думи. Някои от култовете, които ги виждаме в по-късните им така проявления през първото хилядолетие преди Христа, очевидно имат по-ранни така корени, примерно култ към Слънцето. На територията на източните Родопи керамиката от късната бронзова епоха, пък и не само на територията на източните Родопи, определено някои от символите, символиката, която тая керамика носи като украса върху себе си, свързани с, така, с слънцето, с светлината, да. Нещо, което го откриваме, разбира се, и по-късно. Каже, соларен. Соларен, да. Ами, господа, да преминам към заключителни думи. Няма как, времето изтече. Господин Христов, ще тръгна от вас в този ред към доцент Александров накрая. Това, което може бих казал за бронзовата епоха и по-скоро за нейната втора половина, но нека да бъде за цялата, е, че всъщност тя поставя основите на всичко, което ние виждаме и това, което се случва от първо хилядолетие насетне. Да. Тоест, от края на второ или началото на първо хилядолетие. В тази епоха се поставят основите на ранните държави, които в последствие някои от тях разцъфтяват, други не. Но така или иначе, на металургията, ако искате, на смесването на металите. Така че отгласите от тая бронзова епоха се усещат много, много по-късно. Наистина една преломна епоха. Разбира се. Може да се каже. Благодаря ви, доцент Попов. В добавка към това, което Мартин каза, бих така се присъединил с мнението, че на практика бронзовата епоха е първата епоха на глобализация. Нали, глобализация, дори както я разбираме в така днешния смисъл, на транспорт и на пренасяне на далечни разстояния на стоки, на идеи, на технологии и възможности да го правите с средствата, които се откриват през тази епоха и разбира се новите технологии, които далеч променят икономиката и възможностите на хората за следващите епохи, които оттам насетне предстоят. С други думи, както се казва и друг път в това студио авторитетни учени, да не си мислим, че глобализацията е явление. Не е много явление. Не, този ред на мисли, ако мога да продължа, да. Ще дам един пример, който не е свързан с днешните български земи. Има една група украшения, наричат се торкви, които са много характерни за края на ранната, средната бронзова епоха, изработени от злато, които се срещат в сирийските, изобщо надолу в южните територии от нас, като започне Турция, Сирия, Леван, да, да го кажем така. Най-отдалечената точка, в която е намерена такава сребърна торква в конкретния случай, е Дискал в Германия. Тя очевидно има такива паралели. Другия пример, който е още по-така разбираем, е кехлибара, който се добива, знаете, в Северно-Балтийско море. Той достига до Египет. Това са хиляди километри. Очевидно е, ако мога с това да завърша, че нашите земи през бронзовата епоха, особено
след 2500 години преди Христа са били част от тези процеси, за които доцент Попов говореше, че ние сме имали връзка като земи, хората са знаели, че някъде на юг има такива цивилизации, като египетската или хетската или дворечието. Очевидно са поддържали някакви контакти и, както каза и Мартин, постепенно се е натрупало това, което после ще видим 1000 години по-късно в тракийските племена, известни ни от писмените извори и от тия разкошни находки, които откриваме в Тракия. Като да кажем още веднъж, понеже се навършват 100 години 100 до година от откриването на Вълчитърното съкровище, вие любезно ни подарих този календар, но всъщност има и едно по-луксозно издание на календара. Да, наистина хубава дата до година. Пък е така, към уважение към нашите предшественици Васил Миков, хората, които са спасили на времето съкровището, Андрей Протич, на тогавашния директор. И разбира се, полицията в Плевен, която на времето си свършила по един много добър начин да каже работата. Иманярството не е от вчера. Така хубава историята за Вълчитрън, но в момента няма време да разкаже. Може да бъде видян в Националния археологически музей. Благодаря ви много, господа. Благодаря за вашата експертиза, както сега много се казвам. Тя експертизата, освен че тя се дължи на опит, но тук имаме и много специализирано знание, натрупано по други начин, пак чрез опит. Разбира се, благодаря и на публиката. 51-во училище, Елисавета Багряна в София, средно училище. Това беше изданието на История БГ, посветено на бронзовата епоха под днешните български земи. От името на целия екип на предаването ви пожелавам приятни милости с програмите на БНТ. Довиждане, всичко хубаво. Мерси.